се Станислава Михайлова и съм библиотекар в отдел изкуствена библиотека в ДАС. Сега първо искам да поздравя колегите от Казанлък за тяхната, така се каже, нова придобивка. И защото аз си мисля, че вие всички ще споделите това, че присъствието на всяка една библиотека в интернет с нейните информационни ресурси е в полза на работата на всички нас. Защото аз от опит зная в моя дългогодишен стаж, редовно ползвам и правя справки в каталозите на библиотеките на Търговище. Наистина бяхте първи поздравление на Габрово, нетрадиционните, не книжните издания на Софийска библиотека, на Столична. И сега си мисля, че е дошъл момента, като ви покажа нашия каталог, по някакъв начин е да се отблагодарим на тези колеги и да им бъдем вече ние полезни в тяхната работа. Радвам се, че има колеги от отдел изкуство от Търговище, отпадна не се познавам другаде, защото така ще ми е по-лесно да обяснявам на всички вас, на останалите, които не познавате спецификата на нашите материали. Действително, нашите издания са малко по-различни. Нотните издания или компакт-дисковете, грамофонните плочи притежават едно огромно съдържание, което е много важно да бъде разкрито в дълбочина. Това направи и нашия каталог. С гордо съобщаваме, че ние тази година пуснахме 2 нови бази в интернет. Това е електронният каталог на периодичните издания на нашата библиотека и електронният каталог на нетрадиционните издания, който аз ще ви представя, защото съм работила 15 години поне, както каза Катя. Ние не помним датата, когато сме почнали Катя, но се спомням как в началото Веня имаше да ни обучава и ние реагирахме точно като блондинки с купета, както е, надявам се, че беше не така. Нашият каталог, електронен каталог на нетрадиционните издания е... През деня тук някой каза, че е важно сегашните каталози на библиотека да бъдат модерни каталози, да имат достъп по различни заявени точки, да разкриват информацията, за да може по-лесно да се работи с тях. Аз смело мога да кажа, че нашия не е само модерен, това е специален. Ние си го наричаме така, защото също да не бъда условно, право ще ви дам няколко примера какво имам предвид. Този каталог включва на 98% притежаването в библиотеката нотни издания, грамофонни плочи, компакт-дискове и DVD-та. Най-старото нотно издание от 1867 година. Специфичното на нашия каталог е, че освен библиографските описания на документите, ние разкриваме и пълното съдържание на документа. Тоест, ако нотният сборник притежава със съдържание 70 или 700 заглавия, ние разкриваме всяко едно от тях със съответната авторска отговорност, която той има. През годините имахме така разговор с Софтлип, дали това е удачно, дали не натежава много като ресурс, но впоследствие се оказа, че този труд, който ние сме си давали, е изключително полезен и сега сме го ползваме плодовете му. Ще направя една много кратка демонстрация на нещо, което се надявам да ви бъде полезно и на вас в вашата работа. Примерът, който избрах е с една популярна народна песен "Лалели си зюмбил лиси". Колегите от изкуство знаят, че много често при нас се търси нотен текст и звукозапис съответно. Много често музикантите искат едното и другото. В нашата база влизат и записите, и нотите, които облегчават търсенето. Различаваме ги естествено по сигнатура. Сега ще направя пробното търсене. Ще си позволя да... Така, значи при комбинираното търсене "Лалели зюмбил" излизат общо 16 записа. Това са звукозаписи, компакт-дискове, пак компакт-диск, няколко плочи, по-нататък има нотно издание, ето. И всъщност имах предвид следното. Вижте, моля ви, този документ. Солови народни песни със съпровод на пиано. Той е с едно огромно съдържание. Тук първата песен е "Лалели си зюмбил лиси". Аз се направих труд и проверих, че в някои от каталозите на колегите този сборник "Солови народни песни със съпровод на пиано" присъства, вие го притежавате. Но понеже нямате практика да разкривате съдържанието, то остава скрито. И ние, когато започвахме работа по тази база преди 15 години, си дадахме сметка, че за нас е изключително важно това. Просто търсенията на нашите читатели бяха така стеснени, че трябваше да си дадем целият този труд, за да можем после да издирваме, защото иначе трябваше да преглеждаме огромно количество сборници и листейки. И в случая мисля...
Да, и то дивизо, да. И в случая мисля, че точно с това можем да ви бъдем полезни. Няма да правя демонстрация, че този сборник го има в Търговище, има го в Велико Търново, има го в Габрово. Повярвайте ми, колеги, така е. Нали? И други примери съм подготвила. Да, ако може тук една препоръка към приятелите от Софтлип. В нашия работния вариант, когато търсим нещо, търсеното понятие излиза отцветено. Ако има как тук и в интернет това да бъде направено, би било много по-полезно и удобно за потребителите, защото признавам се, че така малко трудно да се чете, описанията са огромни. Ще ви покажа един друг пример, въпреки че мисля, че... Само един съвет. Да.